Чуваме ли се, Тома? Здрасти, Сен. Добре съм. Добре, само секунда да те добавя към видеото. Ето го Тома Белев, както обикновено по традиция, на фона на една прекрасна библиотека. Същата, смисъл, същата като обем, предполагам различна по съдържание, има в неговия офис. Здравей, Тома, винаги изпитвам лек срам, като разговарям с теб, защото зад гърба ми, само е така да покажа отново, виждаме единствено една сива стена, но обещавам скоро да сложа зелен, как се казва, green box ефект ще направя и ще монтирам примерно Александрийската библиотека, да речем, една така графика, ако има на рисунка или нещо от рода, поне като разговарям с теб да сме адекватни, да сме на едно ниво. Прекрасна нова Александрийска библиотека. Да. Аз имам при графика, нещо, ако има така антично. Добре, Тома, по същество. Искаше ми се с теб. Първо, приятели, ще ви помоля да напишете по един коментар дали нормално чувате Тома Белев. Дали се чува всичко нормално в разговора. Би трябвало да няма проблем. Поне при мен индикациите са, че той се чува нормално. Микрофона излиза нормално. Така. Все още не виждам коментарите, но надявам се... да, Стоян Цвятков ми подсказва да сложа небрежно подхвърлен том на Карл Май. Аз ще го комбинирам с това, че ще го отворя на 18-та страница. Тези, които четат, ще разберат намека ми. Така, приятели, мисля, че чува се. Чудесно. Няколко души ми писаха и налични, и в чата, че се чуваме. Тома, да говорим по същество за решението на Върховния административен съд, 5-членен състав. Искам да те попитам за коментар върху едно изречение, което ми направи впечатление. Опитах се да го прочета, така сравнително дълго решението. 30 страници. Да, не съм го прочел цялото, признавам, точно защото и аз това казвам, че е дълго, но има едно изречение, няма да се сета на коя страница, аз го чета онлайн, нали, защото е публикувано на сайта на вас, което гласи нещо в смисъл, че поради високия обществен интерес трябва да се направи внимателен прочит на предходното решение на тричленката на вас. Така, какво имам предвид, какъв е моят въпрос към теб? Как би коментирал това, че точно този казус се определя от съда като нещо с висок обществен интерес, което предполага внимателно разглеждане на предходното решение на долен състав на Върховния административен съд? Трябва да отчитаме, че втора инстанция в административното съдопроизводство се произнася само доколко се произнесъл първата инстанция законност, т.е. доколко правилно е разгледал предишния състав законите и дали не е нарушил по някакъв начин правилата. В този смисъл е напълно нормално да се разглежда предишното решение внимателно, а общественият интерес, не мога да коментирам дали общественият интерес е довел до някакви специални, по-специално внимание към това решение. Добре. Аз имах предвид нещо друго, че и това, което ти казваш, вероятно някъде в подсъзнанието ми е било, но аз имах предвид това, че всъщност това е потвърждение според мен, че обществените усилия са важни в този казус и тук предполагам, че някои хора биха ме атакували заради това, че аз бях критичен не към самия акт на протестите, които бяха по отношение на Пирин и решението на Министерски съвет, а по отношение на съдържанието. Лично аз съм на мнение, че протестите в България от един момент нататък се полагат умишлени усилия да се деполитизират, така ми се струва на мен, докато моето лично убеденост е, че те трябва да имат изключително ярки политически послания и дори да се търси изразител, политически изразител, който да може да преведе на политически език желанията на протестиращите граждани. С това съгласен ли си? Ако искаш, сега мога да те подразня, че имаше политически партии, които подкрепиха не само чрез изявление, но чрез лидерите си тези протести. Кои са те? Демократична България. Това е... Сигурно всички лидери бяха на протестите. Не, аз не съм против това. Напротив, още от 2009 година, вероятно с теб тогава сме го водили този спор, нямам спомени, аз бях на мнение, че тогава гражданите, тези, които протестираха, трябваше да потърсят, не помня дали беше учредена или не партия Зелените, признавам си, по това време,
трябваше да потърсят подкрепа на политическата опозиция тогава в България, за да се политизира процеса и протеста. И това според мен щеше да доведе до успех тогава. С това съгласен ли си? По принцип, решенията в България, нали, решенията в една демократична държава минават през политиката. Тоест няма как без политика. Тоест всички идеи как без политика ще живеем по-добре просто не съществуват. Нали, те не са реални, поне в една либерална демокрация. Вероятно в едно тоталитарно общество, в една нелиберална демокрация, която говори Орбан, вероятно, ако изобщо съществува такъв оксиморон реално, би могло и без политически партии, но иначе просто не считам, че без политика и без политически партии може да се променя живота ни. Но нека да се върнем към решението. Да. Точно това решение е показателно за няколко неща. Изключвам професионалните коментари, които от тук нататък ще се правят по отношение на прилагането на законите за защитените територии, за околната среда, за биологичното разнообразие. Това са интересни неща и важни, важно разглеждане има в това решение, но аз бих се спрял за по-общите. На първо място, че има смисъл гражданите да бъдат активни. Все пак това решение в резултат на обжалване на две неправителствени организации, двама граждани, и то само защото ние са, като... Кои са организациите? Да... Кажи имената на организациите. Хубаво е да се знае. Организациите, нали, не е важно, защото ние тогава помолихме. Имаше стотици граждани, които искаха да заведат дело, но това щеше да забави самото решение на съда. И ние затова помолихме тогава. Моля ви, не завеждайте много дела. Безсмислено е, ще се затрудни работата на съда, ще се забави. И от тази гледна точка не искам да споменавам организациите и хората, но това показва, че тези организации, че гражданите имат едно добро усещане за значението на закона, за неговата същина, за същината на европейските директиви. Трябва да отчитаме факта, че всъщност съда каза нещо много ясно. Гражданите по-добре познават законите, европейските директиви от всичките правни дирекции на всичките министерства и от правната дирекция на Министерски съвет. Защото през всички тези институции, министерства и Министерски съвет е минало едно решение, което явно е незаконосъобразно. И то не е незаконосъобразно по някаква много такава специфична алинейка в някакъв си член, в някакъв закон. Да. Тук съда казва три закона, няколко европейски директиви, предюдициални решения на съда на Европейския съюз. Явно гражданите добре познават правото, а държавните институции в случая показват, че не го познават. Тоест има смисъл гражданите да са активни. Това е най-силното политическо изявление, което може да се покаже от това решение. На второ място трябва да... Довърши си мисълта, ще ти задам следващия въпрос. На второ място трябва да посочим, че когато защитаваха решението на Министерски съвет, институциите и в частност министър Нено Димов, тогавашния вице-премьер Валери Симеонов, а и други политици и изказаха много лъжи. Действително много лъжи. Какво означава закона, какво този закон, онзи закон, какво означава европейските директиви, как са тълкували в България. И всъщност съда каза, тези хора лъжат. Те излъгаха. Те излъгаха гражданите, когато се явяваха сутрин, обед и вечер по националните телевизии, когато българската национална телевизия беше запазила за тях дълги часове възможности да приказват, не давайки право на другата страна. Нали, те тогава лъгаха гражданите, лъгаха избирателите си, някои включително заплашваха, че са метнат от... Съсрял се на шията в морето. Нали, само за да покажат, че са прави, и всъщност да каза, не, те не са прави, те ви излъгаха. И това е също добро, и тук мисля, че ще се противопоставя на Манол, който казва, че липсва държавата, липсва Република България. Не, тя не липсва, тя просто е много в зачатъчно състояние. И ако гражданите, ние гражданите, не сме активни, не защитаваме правата си, не защитаваме ценностите, не защитаваме идеите си, не караме държавните институции да работят,
то няма как да се случи по друг начин. Разбирам. Айде сега ти задам този въпрос. Следейки информационния поток медиен, коментари на това решение, прочетох две альтернативни мнения, нека го кажем така. Едното е, че съда на практика забранява строежа. Другото е, че съда забранява строежа за сега, на втора кабинка. Твоето тълкование, какво точно пише, казва петчленен състав на Върховен административен съд с това свое решение? Значи, това са професионалните въпроси. По отношение на закона за защитените територии и режимите в националните паркове, съдът каза: не ме интересува, че Министерски съвет до момента е грешал много и разрешавал строителство в национален парк Пирин. Това не е правилно. Законът е много ясен. Ново строителство на лифтове, на ски писти и спортни съоръжения в националните паркове е забранено. Това е много категорично изявление на този петчленен състав на Върховния административен съд, което потвърждава естествено и предишното разглеждане на този член от закона за защитените територии на тричленния състав. На второ място, много ясно казва: такива планове за управление, независимо, че Министерски съвет твърди, че са рамкови плановите и нататък, те подлежат на екологична оценка и оценка за съвместимост с целите на Натура 2000 по една единствена причина. Защото само чрез екологичната оценка се дава възможност на гражданите да участват в процедурите за взимане на решение на най-ранен възможен етап. Тоест, решението на Министерски съвет е незаконосъобразно, просто защото тази процедура е прескочена. Тя не е извършена и то не сега от това правителство, нали, не от министър Нено Димов просто, но то не е извършено в онези години, когато е започнало преди 5 години в правителството Борисов 1, когато е започна самата процедура, тогава е трябвало да бъде направено това произнасяне за необходимостта от екологична оценка и оценка за съвместимост. Тогава, ако си спомняш, министър изключих, но и мнение заместник Евдокия Манева, твърдяха: ние тук искаме оставката на представители на неправителствените организации, защото заблуждават гражданите, че... Не беше ли Чакъров тогава, Джевде Чакъров, не беше ли той? Не, него в кабинета Борисов 1. Както и да е, прекъснахте, довърши си. Още ми дойде името, една елегантна дама беше. Да, да, сещам се и аз. Тогава е трябвало да има решение на министъра дали подлежи и не подлежи на екологична оценка, и всъщност е трябвало да има решение, че подлежи на екологична оценка. Такива сериозни промени, които са включени в приложенията към закона за опазване на околната среда, които допускат тяхното реализиране. Тъй, че виждаме много ясни тълкования на три закона. На закона за защитените територии по отношение на режимите на националните паркове, на закона за опазване на околната среда по отношение на режимите за екологична оценка и на закона за биологичното разнообразие по отношение на режимите на преценка необходимостта от оценка за съвместимост с Натура 2000. Тоест, това решение не просто казва: решението на Министерски съвет за изменение плана за управление на Пирин е незаконно съобразно. То казва: вашата политика, както тълкувате законите, е грешна. Е грешна. Разбирам. И казвам го така, защото това е потвърждение и на становището на Европейската комисия. Европейската комисия след дълги години дискусии и анализи на решенията на българското правителство задвижи наказателна процедура, но не за един случай, а то задвижи наказателна хоризонтална процедура за липса на прилагане на европейските директиви за Натура 2000. Разбирам. Нещо, което нито една друга държава членка не е подложена на такава наказателна процедура. Това е изключително унизително за България, да ти кажат, че всичко, което правиш, е нарушение на директивите. Разбирам. Тук ни подсказват в чата, че министърката се казваше Нона Караджова. Точно така, госпожа Нона Караджова. Да. Сега, продължавам нататък с въпросите за технологията. От тук нататък, ако е необходимо, ако има идеи за такива бъдещи инвестиционни намерения, какво означава това? Какво трябва да се направи? Какво трябва да направят власт и имеющите политици в България? Значи, за нови спортни съоръжения мисля, че не може да става дума вече. Възможно ли да се повиши капацитета на сега съществуващите? Възможно е.
но то трябва да мине през процедурите на екологична оценка и оценка за съвместимост. Това изисква и ЮНЕСКО. Между другото, това е нещо, което пропуснах като извод от това решение на съда, който казва, че тълкованията на Валери Симеонов, какво е решило ЮНЕСКО, просто са неверни. Валери Симеонов лъжи, че ЮНЕСКО одобрява промяната в плана за управление изобщо без екологична оценка. Тъй, че възможно е да се повишат капацитета на съществуващите съоръжения, но трябва да се подлагат на екологична оценка и оценка за съвместимост, и то чрез плана за управление. Плана за управление като документ, той не е просто рамков, както твърди Министерството на околната среда и водите, а в него трябва да заложат всички неща, които искат държавата, да, и да се бъдат оценени. Добре. И може би да вървим към приключване. Искам да ти задам един такъв въпрос в контекста на това решение. От известно време насам, моето лично убеденост е, че има нещо по-важно от съдебната реформа. И сега ще ти кажа какво е то според мен по отношение на правосъдието. Това е усещането за правосъзнание. Усещането у гражданите за това, че те могат да контролират както политическия живот и политическата класа или общество, така и да следят за това дали законите в държавата, в Република България, се спазват. И според мен това решение на петчленката на ВАС, което цитирах в началото, а именно поради повишения граждански интерес или обществен интерес се налага да прочетем внимателно, нали, предходното решение, потвърждава точно това, че всъщност съдебната система няма съвършено нещо. Ще спре батерията. Окей, завършвам. 3% имам на батерията. Съгласен съм. Решението е важно, и то, защото показва, че един съд се еманципира. Този, който беше наречен за първи частен съд, вече се еманципира и започва да решава по простата причина, че гражданите са активни. Ето, това е важно. Правосъзнание. Съгласен ли си с това, че правосъзнанието е много важно? Абсолютно. Тома, благодаря ти. Няма да оставяме телефона ти да прекъсне. Прекъсвам разговора с теб. Много ти благодаря за този разговор. Аз също. Всичко добро, Асене. Лека вечер и на теб.